И какво става YouTube? Аз съм SIC Gaming и днес ще ви покажа как да се инсталирате Windows 7 на компютър или лаптоп, едно и също е. Като за начало вкарате бутващото устройство, натискате, като включите компютъра, натискате Escape в моя случай, Boot Device Options 9 и избирате бутващото устройство. Т.е. дали било DVD, т.е. седи там с диск или с флашка. Аз избирам флашка. Windows Setup. Картината се разменя с звука, защото снимам звука върху клип, който вече е готов, защото снимах с телефона, пък просто телефона звука беше бъгнат от всякъде. И нямаш как. Сега списал Starting Windows. Тук ще трябва да си направите настройките, всякът ви излезе. Мисля, че няма нищо сложно от тук нататък. То даже и до сега не беше трудно, просто имах 2-3 бутона да натиснете. Тук избирате на какъв език да ви е Windows, той вече си е на български, т.е. автоматично, защото от Zamunda автоматично е сложен този патч. Избирате си на смисъл с клавиатурата, с която да пишете буквите ви къде да са и в каква часова зона да бъде компютър, т.е. боя. И сега стартирва. Тук приемате условията или разрешението. Просто не виждам от тук и какво пише, защото на много малък екран ми излиза клипа, който в момента записвам. Тук натискате потребителско разширено, мисля, че. Сега тук много внимателно натискате опции на устройството или нещо такова там, където ми е мишката. Натискате дял 1, дето е системно и формат или форматиране. След което, за да си изберете кое ви е диск C и къде да са ви програмните файлове и тези простоти, натискате на този втория диск, който е 48 ГБ при мен. Натискате Next или напреде и все още се разменя картината. Не знам защо така снима телефона ми. Да, натискате напред, окей, и ето вече зарежда. Инсталиране на Windows. Тук ще бъде всъщност ще бъде стартиран няколко пъти компютъра и когато зареди това зеленото до края на вашия монитор, ще бъде почти. Тук показвам, че ще се рестартира няколко пъти. В моят случай беше 2 пъти. Не знам при вас колко време ще бъде. Сега чакаме. Просто няма как в момента да изрязвам клипа докато говоря, така че затова ще се вижда всичко, което съм снимал. В смисъл, аз го правих на пауза през телефона, защото това се чака супер много време. Ето вече е готов при мен. Тук сега се рестартира компютъра веднъж. Мисля, че не съм го снимал. Както виждате, тук ми е вече след половината това зареждането. Той е някъде 15 на 20 минути след началото. Тъй, че имате да поизчакате още доста. Чакаме. Съжалявам, че не се вижда хубаво просто от телефона. Тук не виждам. Тук трябва да си напишете името, точно тъй. Или как се казва вашето потребителско име, името на компютъра, нали? Може, че SIC не ми даваше, мисля.
Не се сещам. Името е на компютъра не е валидно, не знам защо ми беше така. Трябваше да сменя нещо просто. Да. Такова виждам паролата, с която ще ми е компютъра. И тъй като четох коментари за този Windows, има много хора, които точно този Windows не теглят нарочно. Този Windows, който съм сложил аз в описанието, ако искате намерете по-хубаво, защото като влезете в компютъра имате един администратор, който е FreeWareSys, нещо такова беше. Тук просто пропускате смисъл. Където натискам аз, тук натискате смисъл. Натискате средното, селирай само важните неща, въвеждате си часа и тук вече изчаквате. Така аз ето тук вече се стартира, мисля. Да. Набързо ще обясня. Имате един акаунт, който е с името FreeWareSys, както казах. И ако искате да го махнете, отидете в старт менюто, натискате върху името и отидете в настройките. И просто вече, щом си имате и този акаунт, който е напълно с паролата и с всичкото, делитвате другия. Или ако не можете да го делитнете, просто изгледайте клип, гледайте във форум някъде. Аз успях да го изтиря, не беше трудно. В следващия клип ще покажа как да си изтеглите Windows 8. Тук що говорих за Windows 8, че има проблем, моя грешка. Обърках се, че в момента тегля Windows 8. Но няма значение. Ще видите в следващия път. В следващото видео пак ще обясня за този профил. И в момента тук си оправям резолюцията, защото са ми огромни иконите. И да, хора, това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесало. И до следващия клип.